това, бе? Това съм с дълги гащите, ти кажа по-добре за драки и за коска с тигащите. То тук няма драки. То тук е по-няма, верно. Дето бях аз на Бътмиш, гледай какво става. Няма виж, виж какво става. Да, но аз за това слагаме такова, защото не се предаше нещо през ръце, през такова. Там беше пълно с драки. Остава нещо, пак се разкашлям. То те като ми се раздразни гърлото и дълго време така. Тя тук в началото е много готина. А? Да, да, да. Е, тази е другата пътека.
интерес, различно е просто. Да. Тук сме в джунглата. Да. А майко първи бяха някак тук. А? Майко първо беше това. Да, да, има. Доста има. Забележи лайката колко е голяма. Ето и бялото. Така. Я ще сваля седалката. Щото... А, те ли? Добре. Екстра. Аз съм готов. Петя, ако искаш да те чакам долу, да, на разклонението там, дето е. Добре, аз там ще спра. Да, да, да. Айде. Внимавай за камъни. Яко.
ти искаш някой път да отидем да направим пътеката към Глушник, дето е. Към кой? Към Глушник. Отделещи нещо към Глушник? Дето карахме с тебе преди към американците, базата, само че няма да, няма да е към тях, ами към Глушник. Само направо. Там е Глушник. После излязахме отново цяло са върваме два към Глушник, а то имаш някакво друго към Глушник. Има, да. Направо директно към селото има. Да, има. Хубаво, супер. Даже така е най-добре. Да, да. Между другото, там където бяхме с тебе... Да, да. Там е много дълго. Бая дълго си беше. Много. Между другото, като бяхме там, като почивахме, сещаш ли се, като ядахме и там? Да, да. Разклонението. Ние бяхме на самото разклонение. Е, там има също още една местност, връх Бабата се казва. Също там е много интересно да се отиде. Но може би някой друг път ще отидем. Там съм ходил също, може би два пъти ли беше, доколкото се сещам. Интересно е, там е по-стръмно. Ще тръгваме ли? Да. Ако искаш ти да водиш, казвай. А, не, карай, ще ти караш по-бързо, няма се злата стръмно. Окей, добре. Thank you.
Опа! За малко трябва да падна. Да. О, беше супер. Аз не давам пече. Вече много се изкефях днеска. Много ми хареса на мене. Минава за селището, но тук трябва да минете вляво.
ръцете наляво. Айде, Петьо, всичко най-хубаво. Айде, чуваме се пак. Да, чао. Гледай се поне малко, мъж матко.